Здравейте от студиото на БНТ в Русе в първото за годината издание на предаването Линия култура. Посрещнахме 2024 с надеждата да бъде мирна, да бъде плодородна, да бъде пълна с добри дела и към това добавяме да има повече и все по-стойностни събития в културния спектър у нас, както и повече публика, която да се преживява създаденото от творците в различните изкуства. А ние от предаването Линия култура ви обещаваме да показваме всичко най-значимо, случило се в регионите на Русе, Варна, Пловдив и Благоевград. Ето какво ви предлагаме във времето до 19 часа. Сдружение Стандарт представя резултатите от първото представително изследване на участието в културния живот, на гласите и очакванията на потенциални и реални публики в община Русе. Художествената галерия в Русе показва литографии на преподаватели от Националната художествена академия. Нови факти от историята на сградата на Русенската земеделска каса от началото на 19 век откриха изследователите Александър Първанов и Тора Чурбаджиева. Годишна изложба на търговешките художници е подредена в галерия Никола Маринов. Нови факти за историята на сградата на Русенската земеделска каса от началото на 19 век откриха изследователите Александър Първанов и Толя Чурбаджиева. Документите, на които те попадат, опровергават досегашната легенда за зданието, че е било използвано за публичен дом. Откритията си те публикуваха в книга, а домакин на представенето и беше Регионалният исторически музей в Русе. Воден от любопитството си към съдбата на градските часовници в Русе, един от които е на сградата на настоящата инспекция по труда, Александър Първанов открива, че има грешка в информационната табела, поставена на фасадата на зданието. Архитектът и годината на построяване се оказват различни от посочените. Така започва да издирва кой е този непознат досега архитект и попада на друга сграда, тази на Русенската земеделска каса. Кой е той архитект всъщност, защото определено не е верния на фасадата на сградата, нито е верна годината, както установихме по-късно. И започнахме да чоплим и понеже сградата е интересна с някои орнаменти на входа и предизвиква така любопитство в хората, оказа, че в Държавен архив Русе има доста документи. Ако и досегашни, как да ги нарека, изследователи са твърдели, че няма и наистина нищо не се знае, но се оказа, че има доста неща. Повече от година мина, доста документи прегледахме, включително по случайност излязоха и документи от Централния държавен архив. В процеса на изследване на историята на тази сграда Александър Първанов работи съвместно с Толя Чурбаджиева. Тя изследва основно документите в Русенския държавен архив, а резултатите от проучването публикува за първи път в статия в Алманах за историята на Русе през 2021 година. Въпреки че в Държавен архив Рус имаме една папка, която много хубаво са подредени, всички документи по строежа на сградата, все пак липсваха данни. Имаше така моменти, които ни зачудиха от това как е станало, от това как е станало и така нататък, след което се наложи да се четат документи в Централен държавен архив, където отново допълнителна информация излезе и оттам, така че постепенно се натрупваше капчица по капчица и зрънце по зрънце, както се казва, и историята стана. Може ли да кажем кой е най-ценният документ, на който попаднахте? Не само плановете, те също са важни, защото на тях е написано името на архитекта, а това е важно, защото с това се разбулва всъщност мистерията, кой е архитект на тази сграда и кога всъщност тя е построена, което не е точно тази информация, която е на паметните плочи или табели, които са сложени сега и всеки може да ги види. Но от друга страна, аз така се сещам, като ми задавате този въпрос, тези орнаменти, които са отпред пред сградата и всеки си мисли, че има някаква друга история, всъщност с документите, които са в Държавен архив Русе, с описанието, какво всъщност те представляват, вече е ясно тяхното предназначение и предназначението на сградата. И тя е паметник на културата, всички минаваме покрай нея, всички виждаме всъщност, че тя е красива сграда, тя е от края на 19 век, направена е естетично, въобще е красива и хубава сграда, масивна, вътре като се влезе таваните са изрисувани, има фрески и така нататък. Затова е интересна. И другото, което е, защото може би повечето русенци действително я свързват с тази необичайна история, затова я наричаме и неизвестната, защото всъщност не е това, което всички си мислят.
Откритията са няколко. Първо, точните години на построяване на сградата, включително с ясната дата на приемането на сградата. Нали? 13 октомври 1901 година. Архитектите на тази сграда са двама, което също е много интересно. Първоначалното има един мистериозен архитект, който се казва Янаки или Анаки или Алекси Ставрев. Той е започнал първоначалните планове на сградата, най-вече фасадата и орнаментите са негови. Впоследствие обаче земеделската каса по него време, управлението, решава, че не е съвсем съгласна с така предложеното разпределение и възлагат поправки на местен, тук да го наречем архитект, инженер Стоян Малчев, който в последствие работи в общината и в общинското управление до 28-ма година, когато почива. Първоначалните планове са променени, има тук, може да видите самите чертежи с поправките в червено и т.н. Нашето изследване не цитира никого. Работи само единствено с първични документи и каквото изследване, малко така помпозна дума, на което издирване е съвсем малко необичайно, да кажем, защото обикновено се цитират предни авторитети, което е нормално всъщност, но пък така се мултиплицират грешки. Когато даден изследовател работи по тема, той полага усилия и прави това, което може за тази тема, за да може да даде в пълнота историята, информацията. Не всеки път са разгледани всички източници или човек не знае за даден източник или просто го е пропуснал. По някакъв начин източник е пропуснат, по този начин информацията или не е пълна, или е погрешна. Но когато изследователят го публикува това нещо, всеки започва да го чете, да го използва и така тази грешка, да я наречем, се повтаря с годините и в един момент се стига до, когато вече се открият новите документи и новите факти, се стига до разбулване на истина за дадена история. След направеното от двамата изследователи откритие, необяснимо защо от община Русе отказват да предприемат действия за подмяна на сгрешените информационни табели. Така вярната история на сградата на Русенската земеделска каса може да бъде открита само в тази книга. Грей, Пинк, Скейл 2. Така са озаглавили съвместната си изложба 20 преподаватели и докторанти от Националната художествена академия в София. Всеки от тях участва с по две творби, свързани с средствата на различни печатни техники. Експозицията е подредена в художествената галерия на улица Борисова, 39 в Русе, а в следващия репортаж разказваме за творческите им търсения. Първото издание на изложбата през 2015 година е наречено Grayscale. Единствените задължителни условия към творбите са били листът да е разположен хоризонтално и да е с формат 50 на 70 см, както и композицията да е изобразена между бялото и черното в безкрайността на сивия тонален регистър. Тогава изложбата представя 20 автори, които работят в различни техники, преподаватели от художествената академия и графици. Изложбата е представена в много държави в Европа. Второто издание, Grey Pink Scale 2, вече аз имам така удоволствието да съм част от екипа като куратор, заедно с останалите двама куратори и отново представяме преподаватели от художествената академия. Идеята за експозицията е на заместник ректора на академията професор Свилен Стефанов. Имаме много интересни преподаватели във всички специалности на академията. Ние имаме два факултета, имаме много специалности, над 22 различни специалности в различни направления, работещи с различни материали. Това е много интересно, когато накараш хора, които не са точно графици във всички случаи, да експериментират в случая с литографията. Литография, алография. Алографията е разновидност на литографията, само че върху алумини. И по тази причина резултатите са различни, но много е интересно, защото по този начин провокираш хора, които да работят. Като разбира се, проекта включваше използването на професионални материали, хартии, работа с професионални печатари, които се занимават само с графични техники, тъй че всичко е изпълнено максимално професионално.
Второто издание на изложбата добавя съвсем целенасочено провокация към авторите с включването на още един цвят – розовото в различните му нюанси. С идеята да внесем една нотка на хуманност в тези много трудни времена за всички, на войни, епидемии и други много тежки събития, които ни съпътстват непрекъснато, но ние се опитваме да създадем една ведра, прекрасна изложба, в която всеки от авторите да бъде със собствения си пластичен подход, със собствения си стил. Сред участниците в изложбата е преподавателят по живопис, доцент Росен Тошев. Въпреки че съм завършил живопис и преподавам живопис, имам много опит именно с графичните техники и по-специално с тази, която е литографията. И в този смисъл по-скоро предизвикателството не беше от техническо естество, а от идейно. В този ред на мисли нещата си бяха експеримент. В смисъл, тук е използвано в моите работи специално, нали, трансфериране от фотография върху камък, пък после дорисуване с класически литографски моливни техники. И в крайна сметка това е резултата. Двете творби се наричат говорещи глави, като идеята идва от визията на античните глави и гипсови модели, които често ползваме в нашата практика и като художници, и като преподаватели, като в тях е вкаран един така закачлив съвременен текст, който е под формата на комикс. И фактически това, което мога да кажа, е, че това са две от нещата, да съм замислил и трето, т.е. те ще са триптих, но за сега участвам с тези две. Организаторите вече планират трето издание на изложбата. Експозицията в Русе може да бъде разгледана до 12 януари. Какви са изводите от проведеното от Сдружение Стенд Арт количествено проучване на културните процеси в Русе? Темата на разговора в следващите минути с социолога Ваня Георгиева. Благодаря ви, че приехте поканата ми и вие сте първият ни гост за тази година. Надявам се да сте добра орисница. Аз също. Честита нова година и благодаря за поканата. Сега в началото на разговора нека да дадем информация за самото проучване. Вие всъщност не за първи път правите изследване на културните процеси в Русе, но с какво това е по-различно от предишните? Точно така, Сдружение Стенд Арт полага усилия за така увеличаване на емпиричното знание в услуга на публичните политики още от самото си създаване през 2020 година. Това е нашето трето проучване. Този път количествено, представително за населението на община Русе на възраст над 16 години. Проведено е сред 414 жители в тази възрастова група от 16 нагоре, чрез пряко лично интервю и онлайн анкети. Обхванате ли се по някаква форма и населените места край големия град, включително и кои квартали, ако има акценти в тях? Да, именно за това казвам представително, защото трябва да си даваме сметка, че резултатите, които виждаме, данните, които четем, са валидни за цялата ни генерална съвкупност община Русе, населението в тази възрастова група, включително и населените места извън Русе. Включили сме няколко села, в които са правени интервюта, също така в самия град Русе. Са обхванати множество квартали, както централни градски части, така и периферни квартали. Това, което на мен ми направи впечатление, е, че 40% считат културния календар за наситен с достатъчно разнообразни културни събития. Други 25% намират тези събития за недостатъчно значими. 18% от жителите на общината пък застават на най-критичната позиция, че културните събития са малко и недостатъчно. Обаче, как се измерва Русе с тези данни спрямо другите градове в страната? Може би е добре да видим първия слайд, който сме подготвили, за да могат и зрителите ви така да си представят да, данните. Визуална представа да добият, да.
Всъщност, това, което виждаме, задавайки този въпрос и получавайки тези резултати, е, че оценката на жителите на общината е за една така като цяло добра наситеност, но оценката за качеството, за разнообразието, за значимостта на събитията в календара на Русе и общината е нееднозначна. Виждаме, че 25% казват, че събитията не са достатъчно значими, още 18%, че са малко недостатъчно. Тоест, тук виждаме и е много интересно прочета по социално-демографски групи, когато погледнем, виждаме, че младите хора са най-критични. Младите хора, особено в ученическа възраст, ние сме наблегнали на тази възрастова група, защото я смятаме за много ценен ресурс за бъдещото развитие на културния живот. Това е така един притеснителен сигнал, на който трябва да обърнем сериозно внимание. А като какви причини посочват младите хора незаинтересоваността си към културните събития в Русе? Всъщност, може би е силно казано да твърдим, че са незаинтересовани. Те по-скоро са в голямата си част спорадични публики, а не редовни. Тоест, те нямат толкова структуриран, така регулярен интерес към проследяване на културната програма, на културното съдържание. В същото време, сред тях е и най-малък дела на хората, които изобщо не проявяват интерес към културната програма. Така, в този смисъл тогава пък, кой е най-голямият дял на хората, които не проявяват интерес към културните събития? Тук, за съжаление, виждаме, че хората в пенсионна възраст така преобладават сред незаинтересованите от културния живот и може би все пак заради определени обективни обстоятелства, които ги спират. В един момент потребността от култура започва да придобива така чисто практическите измерения на ограниченията, които срещаш от гледна точка на неудобен транспорт, от гледна точка на липса на финансова възможност, за да можеш да си позволиш нещата, които те вълнуват, до един момент, в който спираш и да се интересуваш. Нека да подчертаем, че всъщност интересна така причина младите хора да не посещават толкова активно културни събития е, че няма с кого да споделят съответното събитие. Лично на мен това е страшно много. Да, за нас също беше така интересно откритие. Тъй като сред другите така социално-демографски групи и възрастови групи, резултатите показваха различни фактори. Примерно цена на билетите излиза като основен демотивиращ фактор на тяхното непосещаване на събития, които по принцип представляват интерес. Докато при младите това е социалния фактор. Какво означава това? Това означава, че трябва да се работи върху създаване на общности на младите хора, което пък се случва чрез създаването на пространства. Това е нещо, което наблюдаваме от предишни наши изследвания. Така, младите хора са много силно критични към това, че няма пространство, където да се събират. Тези пространства биха позволили голям брой хора, които са с най-различни интереси, да се срещат помежду си и да създават общности по интереси. Не просто училищни общности, не просто общности на връстници, а нещо повече, нещо, което би така ги стимулирало да гледат отвъд ежедневните си потребности. Но в същото време в Русе не липсват пространства и едно такова неоползотворено пространство е Кея. Там има сцени изградени, но те остават пусти. По какъв начин вашето проучване може да бъде полезно на община Русе да преосмисли политиките си за провеждане на културни събития? В рамките на това изследване, всъщност и като част от това изследователско усилие, ние направихме една стратегия за устойчиво привличане на публики, в която, освен така обобщение и така есенцията на резултатите от изследването, сме предложили конкретни мерки по какъв начин да започнем да увличаме, да привличаме хората в самия процес на управление. Ние предлагаме така наречения модел на споделено управление, което дава възможност за привличане на експертен потенциал от общността, защото знанието е разпръснато. В днешно време няма как да очакваме администрацията да съдържа, да е олицетворение на цялото налично и необходимо знание за структуриране на политическите процеси. Затова и този така модел на управление би донесъл много повече ползи, отколкото да създаде затруднения на общинската власт. Аргументирали сме го в стратегията
стратегията и сме дали примери за това как може да се операционализира, т.е. да се приложи чрез модерни инструменти, като например... Може ли само колегите да пуснат четвъртия слайд? Това да. Е, доколкото разбирам, пример от Германия. Те са от различни, примерите са от различни страни. Имаме това са така наречените платформи за ангажиране на общността, които, както предполага името, са дигитални платформи, които дават възможност идеите на общинската администрация да бъдат представени пред хората и те да дадат своята оценка по най-различен начин. Виждаме и такива, които, ето, например, един пример от малък френски град, където общинската администрация решила да направи нова гора. И представя идеята си с ясна визуализация къде да бъде тази гора. След така активното ангажиране на хората в дигиталната платформа се оказва, че има и още едно място, което е също толкова предпочитано и администрацията решава да създаде две нови гори. Какво по-хубаво от това? Да отчитаме потребностите и да действаме на хората и да действаме по такъв начин, че да ги удовлетворяваме в максимална степен. И всичко това е възможно. Просто по-добра комуникация между администрация, потребители, неправителствени организации? Реалностите са такива, че трябва да загърбим остарелите форми на комуникация, които бих казала, че са в много голяма степен еднопосочни. Обществените обсъждания по начина, по който ги познаваме и ги виждаме в празните зали с по 6-7 души присъстващи, просто не работят. Те не носят легитимация на политическите решения. Да, в този смисъл тази стратегия, която сте изградили, е всъщност квинтесенцията на вашите досегашни проучвания, които сте направили. И вече представени ли са анализите, резултатите на община Русе? Да, това, което направихме веднага след като финализирахме и документите и анализите, беше да организираме едно публично обсъждане на 22 ноември, малко след местните избори. Поканихме представители на местната власт, на общински съвет, на културните институти, на неправителствения сектор, изобщо всички заинтересовани страни. Така, щастливи сме, че имаше отговор от страна на общинската администрация, имаше техни представители, искаше ни се да има по-така сериозна ангажираност на общинския съвет, но така или иначе тази идея беше представена и с самото изследване, това, че е направено, беше представена и пред общинския съвет в Комисията по култура. Надявам се да... Тъй като знам, че в момента се мисли и за създаване на стратегия за култура, каквато няма в общината от 2020 година, тъй като последната действа е с такъв период на действие, всъщност до 2020 година, мисли се за нова стратегия за култура. Надявам се тя да се случи в наистина широк диалог след създаване на платформа с участието на всички заинтересовани страни. И в тази връзка бих подчертала ролята на Обществения съвет по култура, който да, той функционира, но като че ли просто формално. Точно да. Така. Той съществува като така формално изграден орган, но там също комуникацията е в голяма степен еднопосочна. Би било добре да има постоянно присъствие в него и в съседанията му на представители на Общински съвет, на Комисията по култура и така в диалог да се разговаря за проблемите, които да, най-вече да се обърне внимание на изводите, които вие правите в това проучване и ако трябва да откорим някои от най-важните, кои биха били те? Ами за мен едни от основните изводи са свързани с привличането на младите хора. И то участието им не само в културния живот, а участието им в процесите на управление. Затова и сме стигнали до така този по-голям извод, нека да го наречем, споделено управление. Защото такъв тип инициативи, впрочем, са много популярни в западните общества, така наречените place-making инициативи. Да променяш пространствата, така че те да са в обществена полза, така че те да са максимално близки до потребностите на хората. Това означава да включваш хората както в планирането, така и в осъществяването на тези промени. Какво друго? Много неща можем да кажем и за интереса на хората към различни типове фестивали, например. Ето това е нещо, което все още ни липсва. Големи, разпознаваеми
фестивали. Те всъщност един е като че ли за Русе, но пък за сметка на това той не привлича широк кръг посетители, а разчита основно на един сегмент, който е традиционен и ние виждаме в залата всяка една година. Така е. А и от друга страна пък разпознаваеми фестивали, които се радваха на много голям интерес, сега пък не съществуват. Точно така, това също сме го измерили. Няма, да. Да, видели сте, може би, измерили сме това, че успешни инициативи са загърбени без, така да се каже, да се направи ясен анализ, защо са ни необходими други на тяхно място. Не казваме непременно, че новите инициативи не са успешни, напротив, те също са намерили своето място и са станали разпознаваеми. Има, разбира се, много посоки за подобрение, но всякакви подобни промени трябва да бъдат правени на база на анализ. Самото изследване е публикувано в вашата страница. На нашата интернет страница, standardbg.com. И всеки, който проявява интерес, също може да бъде, да се запознае в детайли. Разбира се, то е доста голямо. Изследването ние не можем да го обхванем тук в рамките на един разговор, но се надявам, тези от които зависи управлението на културния живот в община Русе, да го вземат под внимание като резултати, като анализи. Добре, благодаря ви за участието. Аз се надявам да се срещнем отново в края на годината или до година. При четвъртото изследване. Да, за да видим как се е променил културния живот в Русе. Надявам се да е в посока на по-добро. Благодаря ви. Благодаря ви. Ние завършваме днешната ни среща с цветно настроение от художествената галерия Никола Маринов в Търговище. Автори от Търговище и областта намират място в традиционната годишна изложба на галерия Никола Маринов. Общо 102 творби показват на зрителите най-доброто от местното изкуство през изминалата година. Живописта преобладава като вид сред творбите в изложбата, но заедно с нея място намират и графика, скулптура, приложни изкуства, дърворезба и иконопис. Гражданите на Търговище и гостите на града ще могат да видят изложбата до края на януари. На финала на предаването тази вечер едно интригуващо предложение за утре вечер. Български студенти в консерватория Принц Клаус в Грьонинген, Нидерландия, ще изнесат джаз-концерт по покана на Сдружението за култура и изкуство Блок 14 в Русе. Събитието ще събере почитателите на джаза на 3 януари от 21 часа в къщата на улица Борисова 47. Концертът е в рамките на проекта Живот в изкуство. Стилян Радев квартет ще събере на сцената Димитър Димов тенор саксофон от Велико Търново, русенците Николай Димитров пиано и Стилян Радев контрабас и столичанинът Симеон Симеонов барабани. Време е аз да ви кажа довиждане от студиото на БНТ в Русе. Бъдете с нас и идния вторник по същото време.